реши да унищожи националната ни валута, без да ни попита. Държаха се с нас като с пари, с непълноценни граждани, с хора, чието мнение не е от значение. Продължават да го правят и сега. Това ще им изиграе лоша шега в средносрочен план, аз съм дълбоко убеден. Лошото е обаче, че от днеска ще купуваме чужди стоки в чужди вериги магазини с чужди пари. Следващата стъпка, която вече чертаят брюкселските бюрократи, е федерализация и превръщането на България в регион. Това пак ще ни го представят като нещо прогресивно, нещо много добро, от което всички, видите ли, ще имаме ползи, ще профитираме и така нататък, и така нататък, но нищо подобно няма да се случи. Председателката на Европейската централна банка активно говори вече за дигитализация на парите. Защо нито един български политически субект, нито един отговорен фактор и в лицето, ако щете, и на гуверньора на Народната ни банка и това, което остава от нея, не разясни какво означава това електронни пари. И те говорят, че това нещо ще се случва сега, в края на годината. В крайна сметка, аз лично за себе си съм сигурен, нали, в това, което говоря, това, което правя, последователен съм. Аз никога не съм искал да членувам в този съюз. Никога. От ден първи съм винаги бил убеден, че това не е пътя на България и че този път ще ни доведе до никъде, там където сме сега. И за да дам думата на хората, нали, които са дошли тук, защото пак повтарям, наистина на мен ми е по-интересно вашето мнение, моето, вие сигурно го знаете, писали сме, говорили сме много. Нещо ме впечатли, нещо ме потресе тези дни. Вчера излезнаха 3,5 милиона файла с досиета, Епштейн, така наречени. Потресаващо е. Антихриста вече е тук. Управляват ни сатанисти. Всичките тези политически елити, западни, са заложници на собственото си извращение. И когато се питаме как така те взимат подобни решения, изцяло нецелесообразни, не кореспондиращи с ничий интерес, защо го правят? Ето го отговора. Публикуване. Сега ще потулат най-вероятно това нещо, защото собствениците на големите медии, на големите корпорации, на големите инвестиционни фондове, въобще тези, които държат капитала, са там. Говориме за тежки извращения. Наистина мене това ме потресе и в голяма степен ми даде отговор на много въпроси, които съм си задавал през годините. Благодаря ви. Радвам се, пак повтарям, че сте тук. Движение Булекзит ще бъде учредено днес. Това е важно. В цяла Европа има подобни вече движения. Те набират скорост. Ние не можем да стоиме и да чакаме просто вълната да ни залее. А то ще се случи неминуемо. Благодаря ви още един път и давам думата на господин Недялко Недялков.